Здравейте! Реших аз да се включа в чудесната инициатива на издателството и да споделя малко време с вас, нашите читатели, а също и с останалите автори, тъй като смятам, че връзката между нас е много важна и е сериозен стимул да създаваме още и още добри произведения за хората, които четат. Казвам се Валентина Стоянова. Повечето хора ме знаят като Лида Вали. Учител съм по професия, както и по призвание. И от 2 години съм и автор на един роман и на много разкази, които помествам в различни издания. Последното от което е ето това: Авторските тефтери, Коледна магия 2023 на издателство Ини Ино. Имам авторска страница в Фейсбук на името на Лида Вали. В нея помествам откази от книгата и също разкази, които пиша. Ще се радвам, ако ме потърсите и там. Книгата ми "Нейният истински живот" излезе преди 1 година и се радва на много читатели и е прията много добре от тях. Успоредно с нея пиша и много разкази, които в тях има и една поредица, която се казва "Мори, разказвачът на истории", в която котаракът Мориц разказва в един леко хумористичен стил за своите подвизи, които съвсем не са измислени, а са напълно реални. А сега искам да ви споделя моите пожелания за предстоящите празници. Коледа знаем, че е най-чаканият празник от милиони хора в света. Да, дори в година като тази, празникът ще го има и отново ще се съберем и ще ни донесе домашен уют с най-близките. Обикновено това е време, в което си задаваме въпроси как да празнуваме, как да сложим нещо ново на трапезата, кого да поканим, как да се погрижим за доброто настроение, а също и какви подаръци да купим. Нека не забравяме, че истинските подаръци за Коледа не са тези по телхата. Те са в очите на хората, които обичаме и които ни обичат. Затова подарявайте топлина, обич и доброта. Истинското чудо на Коледа нека бъде вашето семейство и приятелите ви. Всички те да бъдат здрави, живи, щастливи, да се радвате заедно на празниците и да се обичате и подкрепяте винаги. А през новата година искам да ви пожелая да виждате само добри неща около себе си и да не спирате да откривате доброто и в хората и да давате надежда на своите близки, да сбъдвате мечтите си с лекота. Пожелавам ви да умеете да цените всичко, което имате и да се наслаждавате на всеки момент от живота си. Нека да се умеем да запазим магията на коледната нощ през цялата година. Да бъдем по-добри, да се обичаме повече, да имаме силата да сътворяваме по едно малко чудо всеки ден, една усмивка, едно добро дело, един топъл жест. Нека бъдем живи, здрави и истински щастливи. От сърце ви желая една весела Коледа и щастлива Нова година!